До 10 минути според мен ще е различно. Така, значи прогнозите на Ади са, че до 10 минути ще можем да направим кадъра, но надяваме се койотите да не завият след малко, защото кадъра трябва да го правим много бързо, нали така, Ади? И така. Винаги са екстремни условията. Аз не знам как се захванахме точно с такива кадри да правим. А ти представяш си лятото, тук се стъмва в 11. Ще е супер яко. Тук до 12 ще си правим барбекю. Така. Здравейте! Ти започваш. Така, Ди започва. Дай сега. Сега ще снимаме по залез. Така, добре. Така, приятели, да ви кажа, тя Ади въобще не знае какво ще снимаме. Все пак е месец април, днес е цветница, но вие това видео няма да го гледате скоро. И трябва първо да си направим кадъра за месец април, но ще видите малко по-късно или на края на видеото. Но ще направим два сета. Единият е по-тъмен кадър и другият ще е с две светлинни схеми на залез. Какво имам предвид? Едното ще е с естествена светлина и с един отражател и другата схема ще е с импулсна светлина. Днес снимаме с Samyang обектив, който е 24-70. Ще му тестваме способностите и така. Ади я пращаме, не я пращаме никъде, а всъщност сега ще се приведе в вид. Малко в фешън, докато слънцето падне и след това взимаме, както знаете, фенерчето и ще направим един светлинен ефект. Останете с нас. И виждаме. Довиждане до след малко. Така, приятели, за първия сет ще използваме един ето такъв най-обикновен отражател. Сега, хубаво е винаги, това не винаги, но е хубаво, ако имате някой човек, който да ви помага, да държи, така нещата стават най-лесно. Но в случая няма кой да изпълнява тази функция и затова ще използваме един статив и ето тези щипки, които може би ще ни помогнат, за да закрепим този отражател. Този е доста малък, мисля, че е около 80 см. Ще използваме сребърната част да отразим слънцето и след това ще направим същия сет, но само че с импулсна светлина. Да видим кое повече ще ви допадне. Ще питаме и Ади след това, тя да каже мнение, кое повече допада и така. Така, приятели, сменяме сега осветлението с импулсно. Слънцето е малко по-надолу, но това няма никакво значение, дори е по-добре в този случай, защото светкавицата не ми е толкова силна, че да бия слънцето, така да се каже, по сила на светлината. Монтираме един бюти диш и действаме.
И така, приятели, сега е време да направим кадърът, заради който отидохме на тази локация с Ади. Както знаете, всеки месец правим по един кадър. Много ще припомня, който на края на годината ще се опитаме да направим един календар, който ще бъде с благотворителна цел. И така, сега е време вече да се абонирате за канала. Точно така, може да натиснете на края на видеото един палец нагоре, да ни подкрепите. И сега, нямаме B-roll кадри как го заснемаме този кадър, защото не си носех втория статив. Разбира се, всеки път и нещо се забравя, нещо се обърква, но няма как. Но продължаваме напред. Нямаме такива кадри. Сега ще ви покажа обаче, тъй като ставаме все по-добри и по-добри със всеки месец, този кадър го направихме от, може би, втория, трети опит и след това експериментирах малко с светлината, но в крайна сметка остана този с кръгчето, защото много добре така се очертава тялото. И другите два кадъра също са много яки, но все пак се спряхме на този. Тук сега ще ви покажа много набързо как направих обработката. В този кадър небето въобще не ми хареса, защото беше супер чисто и затова реших да го сменя и да направя кадъра малко по-сюрреалистичен. Разбира се, така луна може би няма как да се снима. И така, реших да смена малко небето и да направя кадъра малко по-интересен. И така, приятели, това е за днешното видео. Надявам се кадрите са ви харесали. Може да напишете в коментарите кое повече ви допада. Естествената светлина, която е отразена, или тази, която използвахме с светкавицата след това. На мен лично и двата варианта ми допадат. Вече зависимост от идеята, която имате, може да се ползва или единият, или другият вариант. Много напомням, палците нагоре, натискайте този червен бутон долу, за да се абонирате и ще се видим в следващото видео. За социалните мрежи. Ади, кажи сега. Всеки път я напрягам да казвам някакви неща. Притесняваме, аз и... Тя се притеснява от камерата, но пък камерата не се притеснява от нея. И така. Я да видим, записваме ли пак? Да, записвал съм. Всичко от начало.